Следниот разговор што ќе го имам е со колега од Софија, од бугарското издание на магазинот Капитал, Капитал и целата издавачка куќа, која што има и голем портал и така натаму, едно од највлијателните и најсериозните, нај-reliable, што се вели, сигурни медиуми во Бугарија. Добро утро велам за Огњан Георгиев. Добро утро, радвам се да се видим. Огњан, радвам се што се слушаме, што се вели. Јас би сакал да ти поставам неколку прашања, бидејќи во Македонија, како што може да се предпоставам, е голем интересот за тоа како сега се одвиваат натаму работите во Бугарија околу целата истрага со оваа трагична несреќа. Сепак за почетокот, какви беа реакциите во бугарската јавност за вчерашната трагедија, еве и денеска ден по таа несреќа? Ами България, подобно на Северна Македонија, беше изключително потресена от случилото се. Това е най-тежката катастрофа в България от доста време насам и най-тежката катастрофа в Европа от поне 10 години. Проблемите около нея тепърва ще се разглеждат и в дълбочина и ще има разследвания, но истината е, че всичко в България вчера беше доминирано от тази катастрофа. Изключително тежка катастрофа, изключително трагични обстоятелства. То се случи, интересното е, че то се случи в деня на преговори за ставане на ново правителство, които също бяха доминирани от тази теза. От тази тема. Част от партиите, които участваха, започнаха да говорят за нов закон за движение по пътищата и промени и така просто беше изключително доминираща тема. Естествено такава трагедия. Морам да прашам, Огњан, бидејќи се обидувам да следам повеќе бугарски медиуми, да бидеме во текст, што се, бидејќи сте вие сепак многу поблиску до самиот трагичен настан и до истрагата и така нататък. Ме интересира кои се доминантните предпоставки. Гледам дека, или ајде да бидам до крај прецизен, шпекулациите околу тоа како е настаната сообраќајката, бидејќи од она што можевме да го видиме и како видео и како слика од самото место на настанот, се чини дека тоа би била една релативно наивна сообраќајна несреќа, доколку не дошло до пожар, до може би експлозија пред тоа, но во секој случај до многу брзо и силно развивање на оган. Што се предпоставките на бугарските колеги по медиумите, па и по експертските кругови? Да, това, което е направило тази катастрофа, е изключително трагична е огъня. Пожарът е това, което е убило повечето хора според така първоначалните теории, защото автобусът е изгорял изцяло и се е случило нещо, което да предизвика това. Няма за сега ясна теория, има няколко предположения. Вчера бяха хвърлени предположение, че в автобуса е имало бензин, който е подпомогнал изгарянето или газ, който е подпомогнал изгарянето на средството, на превозното средство. Също така беше предположено, че може би искри от пробит резервоар са запалили по този начин на автобуса. Истината е, че не знаем, но със сигурност пожара в този му вид е ужасяващ и то е основната причина за тази трагедия. Сега, дали пожарът се е случил преди удрянето в мантинелите или след тях в резултат от удрянето, още е рано да се каже. Мантинелите са защитните огради, банкините на пътя. Защитните бариери по магистралата. Дали е следствие от тях, дали е преди тях, не може да се каже. Хората говорят за взрив. Чуха се някакви предположения за взрив. Истината е, че свидетелите, оцелелите от тази катастрофа все още са в твърде крехко състояние. Твърде разстроени са и не може да се вземе адекватни показания от тях, за да се разбере какво се е случило. Но това, което е видно, е, че шофьорът най-вероятно се е объркал и оттам е тръгнал на целият проблем. Да. Колега Георгиев, вашиот вестник и вашиот портал вчера објави еден обсежен текст, една анализа за целиот настан, во кој што Капитал тврди дека
оваа делница на автопатот Струма се смета како една од најопасните во Европа. Видовме дека министерката Комитова вчера најави, тоа е министерката за регионални прашања, најави формирање на комисија која за 5 дена ќе треба да ги процени условите на целата таа делница на автопатот Струма, во каква состојба се наоѓаат самиот автопат, обележувањата, ознаките и така натаму. Јас овдека имам едно видео кое беше вчера постирано и на вашиот сајт. Тоа е кратко видео кое токму ја покажува свијакот, кривината на кој што доаѓа автобусот, како што се гледа од 3 ленти наеднаш патот станува 2 ленти, се дели на еден паркинг простор и всушност автобусот е прво удрен во оваа десна банкина мантинела, како што велите вие, за да од тука потоа се пресели на средината на автопатот. Какви се коментарите и зошто овој автопат тој е инаку граден од македонска фирма пред 10 години и тоа го дознавме. Но зошто се смета за еден од најопасните во Бугарија? Сега тук има малка грешка. Ние не сме казали, че този конкретен път е най-опасният. Това, което казахме, е, че според изследванията на Евростат, българските пътища като цяло са едни от най-опасните в Европа. Се извинувам. Добро, аз мислев дека се однесува нова. Не точно този път. Много по-опасни са, например, пътищата в северо-западна България, защото те се измерват по брой фатални катастрофи с трагичен край на милион население. И тъй като има голям транзит през България, голям транзитен трафик от Турция и така нататък, той всъщност дига много високо броя на тези тежки катастрофи. И България принципно е транзитна държава. И като транзитна държава тя има, както за съжаление стана ясно и вчера, изключително голям проблем с безопасността на пътищата. Защото истината е, че в транзитни държави като България много силно трябва да се грижи държавата за това те да са абсолютно изрядни. Непознати шофьори, които не са запознати с обстановката, да могат бързо да се ориентират. Вие видяхте този участък от Струма. Ако е вечер, ако сте шофьор, който е шофирал 9 часа, ако не сте абсолютно запознати с него, е много лесно да се обърне. А е ночно време, при тоа и врнело дожд, патот е влажен, можем да замислам во 3 часот наутро како изгледа тоа возење. Да, и именно. И много важна тогава е маркировката, сигнализацията, светлините. Тези неща, които на българските пътища липсват масово. А липсват масово, защото в тях не се инвестира много. И това е основният проблем. Основният проблем е, че много от българските пътища не отговарят на стандартите за безопасност в Европа. Те не са добре осветени, нямат добра сигнализация, нямат добра маркировка. Това е голям проблем. За крај да ве прашам, колега Огњан Георгиев, вчера забележав во сите вести кои што доаѓа од Бугарија дека ГЕРБ, партијата која што до неодамна беше на власт, побарала веднаш оставки од надлежните министри по повод несреќата и така нататака. И ние очекуваме дека и овдека ќе се развијат одредени политички полемики во слична насока. Зошто бара ГЕРБ оставка од актуелните министри на техничка влада, кога тие владеа со земјата прилично долго? Ами това е, както и вие може да прецените, това е политическа игра. ГЕРБ осъзнават, че са изключително уязвими, защото 10 години бяха на власт. И те всъщност управляваха и строяха тези магистрали. Те до голяма степен са отговорни за, както казах вече, липсата на сигнализация. Техните контролни органи, които отговаряха за това нещо, не си свършиха работата. Още с катастрофата в Своге, която те дадоха вчера като пример. Тогава уж подадоха оставки 3 министри, които след това останаха на други постове. Но истината е, че 3 години след тази катастрофа ние още нямаме виновни. Ние още нямаме осъдени за нея. Ние още нямаме отговор какво се е случило. Тоест, това е изключително политическа игра. Според мен те просто се опитаха да извадят някакъв позитив от цялото нещо, което е много грозно, според мен. Огњан Георгиев, благодаря многу, ви благодарам за ова учество утринава и бидејќи ова веројатно ќе трае уште неколку месеци самата истрага, деталите кои потоа ќе се утврдуваат и така натаму, не исклучувам дека и повторно ќе се чуеме за автентично информирање и толкување на она што се случува во Бугарија. Благодарам многу за утринско брифирање.